Ден след обръщението си към нацията и Народното събрание, президентът защити искането си за провеждане на референдум за приемане на еврото. Мой референдум не казвам за или против еврото, а единствено искам хората да се произнесат за готовността и за времевата рамка. Реакцията на политическите сили, ще бъде ли отхвърлено искането на Румен Радев в Народното събрание и още противоречи ли на Конституцията? Индия и Пакистан потвърдиха, договорено е примирие, спирането на огъня влиза в сила още днес. В съботния ден протести в защита на животните и искане за създаване на зоополиция. Здравейте, това са централните новини на Нова. Добър вечер. Буквално буря от реакции след извънредното обръщение на президента към народа и Народното събрание. Той обяви, че ще внесе искане за провеждане на референдум за приемането на еврото. Това става дни преди от Европа да получим конвергентния доклад за готовността на България да приеме общата европейска валута. Днес Румен Радев защити своето решение. Повдигането на въпроса за смяната на валутата у нас отново доведе до разделение между парламентарно представените партии. Нашите репортери събраха мненията. Отиваме сега при Мия Димитрова и мотивите на държавния глава. Добър вечер, Мия. Здравейте! Президентът избра петък вечерта, за да обяви, че в понеделник той ще внесе искане за референдум в Народното събрание. Референдумът, който държавният глава предлага, е с тема съгласни ли сте България да приеме единната европейска валута евро през 2026 година. Това негово обръщение дойде изненадващо, а той днес допълни своите аргументи с мотива, че през годините управляващите не са успели да обединят обществото по тази тема. Първата реакция срещу действията на държавния глава дойде от самата институция, като един от неговите ключови секретари, този по правните въпроси Крум Зарков, обяви, че подава оставка, защото не е съгласен с действията на президента. Мотивът, че въпросът за приемането на еврото е въпрос ратифициран в договор на България с Европейския съюз, държавният глава няколко години отказваше да внесе такъв референдум и често беше упрекван за това от партиите, които са срещу въвеждането на единната валута сега. Така беше до вчера, а обрата в позицията си Радев аргументира така. Разбира се, че българските правителства имат ангажимент към договор, сключен с Европейския съюз, но не трябва да забравяме, че техният най-голям ангажимент е именно към българските граждани. В същото време мерките за защита на покупателите